Господи, тази вечер те молим така да ходим с Тебе, така да ни научиш на своите стъпки, на своите пътища, че да не се налага да ни коригираш, или поне да не, ни, не се налага да ни, да ни коригираш драматично. Така, че и тази вечер ние те молим направи ума ни, направи сърцата ни, направи дори телата ни способни да усещат посоката, в която се движиш Ти, така че да ходим в хармония с Тебе. Амин. Може да вземете местата си. Благодаря Ви. Тази вечер бих искал да продължа своите разсъждения от миналата сряда, така и ви обещах. Разсъждавах върху един кратък а, текст, който намираме в 16-я псалм, а, именно 8-я стих, който искам да ви а, прочита и да продължа да разсъждавам на глас. Винаги слагам Господа пред себе си, понеже Той е от ясно ми, аз няма да се поклатя. Амин. Псалм 16, Давидов Псалом, 8 стих. Винаги слагам Господа пред себе си. Това беше така а, тема на разсъждение от миналия път. Като ви а, до някаква степен ви въведох в контекста на Давид и ви говорих за това как всъщност Давид в своя драматичен живот, който е имал своите ниски точки и моменти и възходи, се е научил във всяка ситуация да търси Бога и да слага Бога пред себе си, да слага Господа пред себе си. Като ви говорих за това, че а, Давид се е научил да се допитва до Бога, това е едно нещо, което а, ни се казва за общуването между Давид и Бога свързано с това, че в определени важни моменти Давид е заставал пред Бога в молитва. По-късно виждаме, че той е заставал пред Ковчега на Завета, за да се допита до Бога. Дали да влезе в определена битка, как да постъпи. Вероятно, неговите допитвания са свързани както с личния му живот, така и по-късно свързани с а, начина по който трябва да управлява царството си. Но има текстове, има текстове, които ни говорят за това, че в особено важни моменти Давид се е допитвал. И вероятно това, винаги слагам Господа пред себе си, е свързано с волята на Давид и желанието на Давид да разбира Бога, да търси Бога, да се съобразява с Божията воля. Като казахме, че ако човек а, не възпитал себе си това нещо, а това нещо се възпитава, а, в много ситуации той върви напред, напред към сигурен провал. Докато търсенето на Бога, а, макар че не ни спестява а, главоболие, не ни спестява м м неприятности, които могат да ни се случат, все пак създава едно а, разбиране на ситуацията, една внимателност, едно а, как да кажа, едно предвиждане на нещата, които биха могли евентуално да се случват, и а, всъщност, а, ако си изпълните миналия път, ви казах, че по моему, възоснова на разсъждения, които извличам от текстове, а, истинската духовност е способността ни да се вслушваме. Тоест, заставането пред Бога, а, фокуса мисловен, емоционален, сърдечен към Бога, който а, а, се стреми да чуе гласа на Бога и някакси да потуши гласовете и шумовете от света около нас това духовно вслушване всъщност е истинската духовност. А какво се случва и как чуваме Бога? Дали го чуваме? Дали Той говори? Дали Той не говори вече? Това е въпрос на, на други разсъждения. Но днес бих искал да ви а, въведа в новозаветния контекст на това какво било означало за един новозаветен човек винаги слагам Господа пред себе си. Тъй като миналия път ви говорих за реалността на един човек, който е живял в Старозаветната епоха. И макар, че той имал една изключителна близост с Бога, макар, че той е бил Божия помазаник, носител на духа, ходил с духа на Бога, а, все пак неговите разсъждения отразяват едно старозаветно общение с Бога. Ние сме в нови обстоятелства. Ние живеем в ера след факта на въплъщението. Тоест, а, Господ става човек, Словото става плът, това ни казва Евангелието по Йоан, И Евангелията отразяват а, пребъдването на Словото между нас, на Сина Божий, на второто лице на Тройцата, в човешка плът. И отново Йоанн в първото, Първата глава на своето Евангелие казва а, «Ние видяхме славата като на единородния а, пълен с благодат и истина». Тоест, а, Идването на Бога в плът вече създава нови отношения между Бога и човека, създава една безкрайно по-голяма близост а, между Бога и човека, която помага на човека да, да разбира Бога в много по-голяма степен, да чувства Божията подкрепа, Божието присъствие в много по-голяма степен. Но а, бих искал да изградя един мост между разсъжденията си от миналия път, целият контекст на битките на Давид на допитването на това дали да влезе в битка или не. И след това нещата, които бих искал да ви дам като примери от Новия Завет, бих искал да ви дам един пример от живота. Има много хора, които, които някак си вярват, че има Бог, но не искат да го приемат в живота си, защото разбират, че да приемеш Бог в живота си, да допуснеш Бог в живота си означава да му се подчиниш. Тъй като дори невярващия човек, който изрича думата Бог, независимо какво приписва на тая дума, той интуитивно знае, че ако има такова нещо, това означава Господар, означава Върховен, означава един, който ако допуснеш живота си, означава моментално да му се починиш. И така невярващия човек свързва вярата с починението на човека към Бога. И правилно. Правилно. Това дори не изисква, как да кажа, не изисква възпитание. Това е вградено в нас, както е вградено в животинчето, което току-що е излязло от отровата на майка си, да търси откъде да бозае. И в търсенето си то намира. Ако сте забелязали, в природата никое животинче не се отчаива в търсенето си. То търси докато намери. Защо? Защото чувства а, необходимост а, да намери нещо, което е източник на неговия живот, което ще, ще го укрепи и ще му помогне да живее и да оцелее. А, за съжаление, много невярващи хора потискат моментите, в които в тях се поражда жажда и желание, защото такива моменти има в живота на всеки човек. Те потискат тези моменти и се отдават на своите умствени такива умозаключения. Uh, било то наследение от родители, било то uh, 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 вменение от обществото, или просто uh, това е едно убеждение, което добре устройва човека. Че няма Бог, че това са алабаланици и така нататък. Но мисълта ми е такава. Всеки човек разбира, че да станеш вярващ човек означава да се покориш на Бога, да му се починиш тъй като Бог по презумция е висша сила, а човек е нише същество. И всъщност вярата означава да си в подчинение на Бога. Това са хората, които считат, че техният живот трябва да прилича на един индивидуален танц. Нека да вземем за пример фигурното пързаляне. Виждали сте фигурно пързаляне, в което има индивиди, те нямат партньори. Те демонстрират пред публиката какво могат да направят сами. Има такива олимпиади, това е един от красивите спортове, който за съжаление няма кой знае колко почва у нас. На времето сме били добри и в този спорт, но ако сте гледали фигурно парзаляне на отделни индивиди, мъже или жени, това, което е задача пред а, този спортист е да покаже възможностите на неговото собствено тяло, способностите да дистанцува да някаква много сложна хореография и там той разчита единствено на, на себе си и на, пластич, на своята пластичност, гъвкавост, музикалност и а, въображение. Нали? Така. Но вероятно сте виждали същия спорт в друга конфигурация. Когато двама танцуват, когато имаме двойка, нали? Това е момент, в който двамата са, са се съгласили, че това, което ще демонстрират на публиката и респективно на журите, което ще оценяват танца им, е не само това, което те могат индивидуално, но това, което могат заедно. Лично аз винаги съм бил привърженик на. На, на, на двойките. Защото там има една особена красота и там вече нещата са доведени до една нова сложност. Сложност, в която не всеки само демонстрира собствените си възможности в моменти, в които се отделява от партньора си и прави някакъв пирует или някакво сложно завръщане, но след това завъртане, искам да кажа, но след това има завръщане към партньора. Има танцуване в двойки. В хармония с другия. Способността да усещаш тялото на другия да съобразяваш своите движения с движението на другия, е безкрайно по-сложно от това да направиш нещо сам. Нали? И е интересно, че в спорта ние оценяваме танцуването по двойки. Помислете за момент а, за, да кажем, а, акробатичните спортове. Или, или да кажем, има спортни танци, латино танци. Те, латино танците, да кажем, винаги са в двойка. Мъж и жена. Там има изключителна красота, изключителна грация от, от танца в заедност, от тая хармония, от това действие в, в хармония с, с някой друг. Но за момента искам да помислите, било то фигурно празаляне, било то латино танци, спортни танци. Когато имате двойка, виждали ли сте някога жена да размята мъж около врата си? така. Задавам ви един много актуален въпрос. Има неща, които са свързани с нашата природа. И колкото и да ни си иска на нас, ние просто няма да можем да ги промениме. Те са даденост. Мъжът е мъж по воля Божия. Жената е жена по воля Божия. И има красота в това жената да бъде жена. И грозота в това жената да се опитва да бъде Мъж. Както има красота в това мъжа да бъде мъж и има някаква грозота в това мъжа да се опитва да бъде жена, и това става най-ясно в танците. Аз очаквам момента, в който еволюцията на жените ще се отрази в спорта. И на мен ще ми е много интересно да гледам някакви спортни а, мероприятия, в които жената размята мъжа около врата си. Не, че това не е възможно. Ако жената е по-едра, а мъжа е по-дребен, това може би е възможно. Но в общи линии в спорта все още има класическата постановка. Мъжът е този, който извършва силовите действия. Мъже е той, който вдига тялото на жената. Мъже е той, който е хваща над себе си, под себе си, завърта и така нататък. Жената пък, която е по-лека и безкрайно по-гъвкава от мъжа в много случаи, прави по-сложните огъвания, завъртания, а, самостоятелни такива завъртания и връщания а, към мъжа, но отново тя излиза и пак към него се връща. И вижте, в това нещо има изключителна красота, защото това е в хармония с човешката природа. Природа, която се проявява като мъжество в мъжа и като женственост в жената. Но в тяхната заедност и в признаването на, на това кой какво и е, какви са неговите възможности, има особена красота. И това се изразява най-добре в изкуството. Изкуството най-добре признава, мъжкото у мъжа и женското у жената. Забелязали ли сте, че почти 100 години, не, преувеличавам, почти 50 години има пропаганда на хомосексуалността? Нали? Но забелязали ли сте, че независимо колко са ексцентрични художниците, все още няма портрети на травестити и никой не си слага травестити вкъщи като портрет. Да им се диви на, на красотата и така нататък. Сега това, отваряме една тема, защото е, ние много масово сме облъчвани в посока е, е, свобода в пола, свобода в изразяването на кой как се чувства, независимо какво е и какъв вид гащи си купува от магазина. Извинявайте, че ще се изразя <тъкът> по <патонеч>. този <тъкът> начин. Какво е вярата? Вярата е акта в който ти разбираш, че си създаден не за индивидуален танц а за танц с Бога. Вярата е момента, в който разбираш, че ти можеш да танцуваш сам. Не, че не можеш. Не, че не можеш да се огъваш. Не, че не можеш да смаяш хората. Не, че не можеш да се опиташ да, да, да биеш всички рекорди по завърдане, по пируети, по салто, мортарите и така нататък. Можеш да го направиш. Но всъщност така пренебрегваш една дълбока вътрешна потребност у себе си, една дълбока вътрешна необходимост да танцуваш с някой. И той е някой да е Бог, който те е довел в този свят, който те е сложил на сцената на твоя живот. И всъщност вярата е способността не само да правиш своите собствени е, завъртания своята красота, своят собствен танц, а да се научиш да се съобразяваш с един, който е безкрайно по-силен от тебе. И вижте, има... има им... Тук този текст го връщам, връзвам с този пример, който ви дадох. Винаги слагам Господа пред себе си, понеже той е отясно ми, аз няма да се поклатя. Това като че ли е гласът на невястата. Сега, тук ви вкарвам в една а, и старозаветна, и новозаветна схема аналогия. На планината Синай Господ сключва завет с Израел. Из, Израел става негова заветна а, жена. Негова невяста. И пророците по-късно в следващите а, години а, винаги ще напомнят на Израел това нещо. Че неверността към Бога е като, нев... като, не... като поведението на невярна жена. Същото нещо а, а, имаме продължение на същата мисъл и в новия завет. Църквата е невяста Христова. Църквата, в която вече имаме не само юдео-християни, т.е. имаме а, евреи, повярвали в Господи, последвали Господа, повярвали, че Исус от Назарет е истинския Месия, но имаме вече езичници от всички народи, от всички племена които са възприели идеята, че Исус от Назарет е еврейския месия, помазаникът Божий, който не само ще реабилитира Израел, ще възстанови царството на Израел, но ще създаде царство Божие от света, ще помири всички хора с Бога и всички народи един с друг и ще установи царство на мир и на вечен живот. Царство, в което има здраве, царство, в което има вечно благоволение Божие, изобилие, един нескончаем живот в радост и в славата на Бога. Но отново, тук Давид казва: винаги слагам Господа пред себе си, той отясно ми няма да се поклатя, е като че ли гласът на оная невяста, която е разбрала, че е поканена да танцува с Бога. И това, че Той е по-силен, че Той е този, който извършва силовите задачи, а, а че от невястата се изисква тя да бъде негов партньор в танца. И в този танц на, него е, на нея е позволено да изрази цялата си красота, цялата си грация, но отново в хармония с Него. Това е идеята. Та всъщност, да повярваш Бога и да го поканиш в живота си не просто означава. Да му се покориш, да му се починиш, а да влезеш в екстаза на живота, позволявам си малко да се изразявам поетично, да възприемеш живота си като едно право да танцуваш, но заедно с него, ръка в ръка с него. Тяло до тяло, в близост, в интимност. защото вижте, има моменти в които в танците, за които говоря, там където има изкуство, там където има спорт и изкуство, близостта е важна, но има и моменти на, на, раздяла, когато всеки извършва нещо, което самия той ще трябва да направи и отново има събиране. Това е, това е вярата в Бога. Така изглежда, поне за мен. Така си я представям аз, така я живея. Лично аз не считам, че Бог ме е лишил от правото ми да живея а, а, с наслада, да живея в екстаз, а, да се наслаждавам на добрите неща в живота. Но отново, аз трябва да им се наслаждавам с мисълта, че аз живея с Бога, че аз танцувам с Бога. И има определени движения, които биха го наранили, които биха ме спънали, които биха спънали Него. Нали? И в този смисъл. Ние имаме право да се наслаждаваме. Бог е Бог на живота. Той е създал всички блага в живота. И си спомняте първите думи на Бог към Адам, втора глава на битие, от всички дървета в градината Яш. Отново, Бог е Бог на насладите. Едно от вероятните значения на думата Едем, тъй като това са много древни думи и хората вече са загубили а, разбиране за това, какво точно значат думите, които са пътували през хилядолетията, независимо, че са ни познати, значенията им се а, вече стават неясни, но едно от възможните значения на думата Едем, която е чуждица в еврейски език, означава наслада, блаженство. С други думи, ако Бог е създал Едем и след това е завел човека към Едем и му е дал разрешение да еде от всички дървета, означава, че Бог е Бог на насладите. Бог е Бог на приятните неща. Така е било в началото. Разбира се, ние вече нямаме такова разбиране за нещата, защото сме били, изгр... били сме изгонени от насладата. Били сме изгонени от място, което Бог е направил за нас и от тук нататъка ние пречупваме своята идея за Бога през призмата на собственото си грехопадение. През призмата на страха, през призмата на вината, през призмата на, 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 на а, изкривеното въображение и така нататък, и така нататък, и така нататък. Но да се върна към идеята. Да повярваш Бога означава да се съобразиш с това, че Той е до тебе, че той иска да танцува с тебе, че иска да бъде твой партньор или по-скоро ти да бъдеш негов. В този танц, той е мъжкият принцип, той е силата, той има върховната дума, той е този, който ни отпраща, а след това очаква да ни, да ни, да ни поема отново. Той е този, който ни хвърля над главата си. Той е този, който ни а, а, завърта около себе си. Но отново, всичко това в името на, на красотата на този танц в заедност. Така че ако човек а, е в бизнеса на спортните танци или на, на пързалянето на художествената гимнастика, когато, и, когато е с партньор, ако е жена ще трябва да признае, че мъже е по-силен и че той ще трябва да прави силовите а, неща. И в този смисъл жената ще трябва да сложи мъжа пред себе си. Нали? И понеже той е отясно и тя няма да се поклати. Това ще ти дава увереност в танца. Но, нека да, да премина нататък. А, обясних ви, че в контекста на, на Давидовия живот винаги слагам Господа пред себе си. Говориме за един човек, който е влизал в доста битки и особено в конфликтите на живота се е научил да се допитва до Бога. Искал е да знае дали предстоящата ситуация, дали, а, дали разгръщащия се конфликт е нещо, с което той трябва да се ангажира и до каква степен. Дали ако влезе, в този конфликт ще победи и дали ще излезе като победител или а, Конфликта няма да е в негова полза, затова по-добре да се отдръпне и по-добре да, по да претърпи поражение, не влизайки в конфликт, отколкото да влезе в конфликт самоуверено и така да претърпи много по-катастрофално поражение. Но, вижте, в древността всички хора са били вярващи. М -м, почти не е имало хора, които са отричали божествата или Бога. А, имало е такива, разбира се, и новия, новия завет ги нарича грешници. Тоест, .е. когато се казва, че Исус се ява и пил с грешниците, тук се има в предвид една категория от хора, които са твърдяли, че боговете са пълна измислица. Но това са били изключително малко хора и те винаги са били в периферията на обществото. А, не са намирали кой знае колко сродни души, с които могат да, да пируват. Но в древните общества въпросът не е бил дали... Човек вярва, а в кой вярва? И защо вярва в този Бог, в който вярва? Разбира се, имало е национални божества, именно, имало е племенни божества, имало е родови божества, имало е божества за мъжете, имало е божества за жените, имало е божества, които, а, с които човек трябва да се съобразява, когато работи определен вид занаят, когато е а, дърводелец, когато е пастир, когато е а, земледелец и, и куп други неща. Нали, в езичеството а, там имаме териториални влияния на териториални богове и човек, иска, каквото, иска, каквото и иска да направи, трябва да мине през разрешението на боговете, които управляват определената сфера. Между другото, в атеистичното общество, в което вече не се вярва, че има богове на вятъра, на водата, на посевите, на животните, понеже съвременният материалист Елтрекът е отрекал тези божества, той си е създал бюрокрация. Тоест, във всяка една от сферите, в които някога божествата са царували, сега царуват хора. Има заверки на печати, на такси, на разрешения. На... Така че, в общи линии божествата ги няма. На тяхно място са хората, но все пак някой управлява и човек не може да живее е така, както си поиска, в която и да е било сфера на живота. Трябва да се съобразява с другите. Но. В древността човек по необходимост е, трябва да бъде религиозен. Отново, защото от дете са го учили, че ако не се съобразява с Бога на полето, овцете му един ден могат да изчезнат. Ако не се съобразява с Бога на горите, един ден а, дървения му материал може да изгори. Ако не се съобразява с Бога на водата, един ден кораб му може да потъне или няма да има лов. С други думи, хората са, с, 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 в езичеството са се учили, че а, има богове, които управляват и от малки са се учили как да умиротворяват боговете. Сега, в Израел имаме друга ситуация. Бога на водите, Бога на слънцето, Бога на звездите, Бога на посевите, Бога на овцете, Бога на планините е един и същ Бог. С други думи, трябва да отиеш при Него за заверка, в който и бизнес да искаш да се осъществиш. И в този смисъл трябва да се отиде в храма, да се принасят жертви, да се празнуват празници. Религията задължава, нали разбирате това? И вижте, много интересно, че когато човек иска да успее, той може да стане религиозен по необходимост. Някак си за да изхитри Бога. Не знам дали сте чули и дали всъщност следите изявленията на папата, на папа Франциск, който е много радикален папа и безкрайно по-различен от който и да е било, който е, свети, който е седял на Светия престол. Съвсем неодавна, при едно посещение в Сицилия, папата много ясно даде да се разбере, че човек не може да е мафиот и да е католик. По едно и също време. Вижте, това нещо не се е казвало никога в историята. И нека ви кажа, гледайте кръстника и ще разберете, че човек може да е мафиот и да е ревностен католик за Бога. Бог прощава всички грехове. През седмицата убиваш, ракетираш, чупиш глави, чупиш ръце, оставяш жени без мъжете им, деца без бащите им, палиш там дюкяни, палиш обори, унижаваш хора за това, че не са ти дали рекета, който искаш от тях или не са ти дали сумата, която искаш за отвлеченото им дете. В неделя отиваш на църква, кръстиш се там, топнал си, си ръката в светената вода, свещеникът ти дава а, нафората, отпиваш, глътка вино и знаеш, че греховете са ти простени. С други думи, много лесно е човек да възпитал себе си религия в името на това, ако може да надхитри и Бога. Тоест, винаги слагам Бога пред себе си, може да се превърне в една религиозна формула. Знаете ли кое е интересно? Че понеже Бог винаги е бил добър по природа, ако си спомняте онзи момент, в който един млад човек идва при Исус и казва, благи учители, той казва, опа, сега, преди да кажеш каквото и да е било нататък, само да ти кажа, само един е добър. И това е Бог, моя отец, не На ме нарича и добър, не На ме нарича благи. Така Исус го подготвя за това, че някои от нещата, които ще му каже след това, може хич да не му се харесат и той да ги усети като духовно шамаросване, което ще му промени картината за Исус, но, както идеми, мисълта ми е така, Такава Исус твърди в Евангелието, че Бог Отец дава слънце и на праведни и на неправедни. И, на неправедни, и дъжд и на праведни, и на нечестиви. И в този смисъл Бог се грижи за всички хора, защото ние сме Негово творение. Тоест, дали един човек искрено вярва от сърце, в момента в който постави Бог пред себе си и казва, Боже, смили се над мене, това да стане, онова да стане, Бог го избавя. Но едно непокаяно сърце, което практикува такава религия, се закоравява със всеки изминал път. Защо? Защото всеки път, когато Бог се прояви в негова полза, както той го е искал в молитвите си, в нуждата си, в отчаянието си, той продължава да забравя, че доброто идва от Бога, че избавлението е от Бога, който е милостив към всички хора. И така проявите на Бога в живота на този човек не го водят към вяра. Не го водят към вяра. Имаме ли случаи в Евангелията, в които хора преживели чудотворната сила на Христа, не се връщат, за да му благодарят? И имаме, разбира се. Имаме хора, на които месата са капали по улицата и трябва да си събират бузите и ушите, ако искат да са цели, така, драматизирам, но за, за да ви опиша картината. Които са изцелени от най-неизцелимата болест, наречена проказа, които вървейки по пътя към мястото, на което са отивали, започва да разбират, че кожата им се поправя, че плата им се заздравява и те вече са цели, които решиха да не извървят обратния път, за да благодарят на Бога. Сега, това вярващи хора ли бяха? И да, и не. Вярващи, защото, защото в древността всички хора са били вярващи, .е. в, смисъл, в смисъл религиозни. Но те не са повярвали истински, че Исус от Назарет е Спасителя. Не са се върнали, не са се помирили с Него, не са го приели, не са казали искаме да станем един от Твоите ученици. Имаше такъв случай. Човек от Гадаринската земя, освободения човек от а, легиона демони, поиска да бъде ученик на Господа. Това беше негови израз на благодарност, нали? Макар, че Исус го отпрати, ние виждаме желание от този човек да бъде в обкръжението на Исус. Това е, това е човекът осъзнал, че Исус е източника на живота, на изцеление, на свобода и той иска да стои близо. Нали? Това е образа на приемането на Исус. Как става тая работа? Та всъщност, в новия завет, в новозаветния контекст, след като си на е станал човек, след като Бог се е въплатил, какво означава да сложиш Бог пред себе си? Означава да поемеш кръста си. Това е много известен пасаж. Много, много известен пасаж. Бих искал да ви прочита версията, която ни дава а, евангелист Лука. 9 глава, 23 стих на Евангелието на Лука. 9 глава от Евангелието на Лука. Чита ви от 23 стих надолу. Каза още и на всички – ако иска някой да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека носи кръста си всеки ден и нека ме следва. Много лесно е да се разбере какво означава да понесе с кръста си, след като Исус е бил растнат. Но вижте, тези думи се казват преди разпятието на Исус, когато никой не предполага, че самия Месия ще отиде на кръст. Така, за момент се служете в контекста на времето, в което тези думи са казани. Който не вземе кръста си и не ме последва, не може да бъде мой ученик. И не ме последва всеки ден, казва Исус. Не може да бъде мой ученик. Просто няма да му се получи. Какво би могло да означава това? Някои критици на Новозаветния текст, на Евангелието, твърдят, че това е ахронизъм. Какво означава това? Ахронизма е следното. Осъзнаваш нещо, разбираш нещо в светлината на някакво обстоятелство, което се случва сега. И възоснова на това разбиране, което имаш сега, това си знание го проектираш назад във времето и разказваш някаква стара история в светлината на новата история. Тоест, Разказваш нещо преди да му е било времето с други думи, това е хронизъм. Нали? С други думи, учениците по-късно, след като Христос е поел своя кръст, вече са разбирали, че много от тях ще го последват. И знаете, че в светлината на неровновите гонения от 64-65 година от новата ера, когато, когато император Нерон обвинява християните за запаването на Рим започва да разпъва изключително много християни по пътя към Рим. Запалва ги като горящи факли, нали? Но ги разпва на кръст в светлината на това събитие и светлината на Христовото разпятие. Много лесно е в църквата основните проповеди да бъдат който не поеме кръста си, не може да бъде негов ученик. Който не поеме който на умре като мъченик, не може да бъде Исусов, нали? Много лесно е в светлината на такива събития да се каже такова нещо. Обаче, Исус го казва преди въобще да е казал, че ще, ще умира. Още това не е станало ясно. И той въобще не е подсказал как ще умира, по какъв начин, защото имал десетки начини Исус да, да, да умре. Нали? И смъртта му да се зачете от Бога. Исус казва, който не поеме кръста си, който не понесе кръста си на ме следва всеки ден, не може да бъде мой ученик. Вероятно. Вероятно това, което Той му е имал в предвид, е свързано с а, начина по който римляните са разпвали. Един от начините да, да накажеш и да, да унищожиш, а, да унижиш, исках да кажа, престъпника, е нещото, което Исус трябва да направи. Той сам трябва да носи гредата, на която после ще бъде разпнат. Независимо, че е бил пребит толкова жестоко, че а, гърба му е бил раздран, загубил е кръв и всъщност дори здрав човек не би могъл да носи гредата си. Нали? На него обаче му поверяват греда. Не се казва същото нещо за другите двама разбойници, които са размати от ляво му и от ясно му. Нали? Тук е иронията на Евангелието. Ози, който е най-невинен, е наказан най-тежко. И знаете цялата идея за Симон Киринееца, който, който, е бил в тълпата и който е един от римските войници, назначава да носи градата на, на Исус, тъй като Исус пада под тежеста на градата няколко пъти. Но въпросът е такъв. Исус носи кръста си, гредата от своя кръст, защото го распват. Римляните го распват. Не по негово желание. Но Исус вече е отправил предизвикателство към своите ученици. И им казва така. Който не вземе кръста си и не ме следва, всеки ден не може да бъде мой ученик. Сега въпросът ми е такъв. Ако ти се представиш и се сложиш на мястото на Исус и носиш гредата си. Това може да си го представиш въображаемо, нали? Вървиш по твоята виаделороса към твоята голгота. Сега, моят въпрос към тебе е кой те разпва? Кой и за какво те обвинява? Защо носиш тая града на гърба си? Защо те разпват за Бога? И кой те, кой, кой те а, обвини? И кой те а, а, обяви за престъпник, който заслужава смъртно наказание? Сещате ли се на къде отивам? Отием към един текст, който е написан в посланието към Галатяните, втората глава, 20 стих. Сраспнах се с Христа. Това са думите на апостол Павел. И сега не аз живея, но Христос живее в мен. А живота в тялото живее го звярата вярата в онзи, който ме възлюби и предаде себе си за мен. Та всъщност, ако питате Павел, човече, кой те распна? Кой те обвини? Кой каза, че трябва да умираш? Той ще каже едно просто нещо. Аз. Аз се разпвам. Аз приключвам с живота си. Аз се приковавам към кръст. Та, сега разбирате какъв е призива на Исус към учениците му. Той ги учи, че пътя към Христа е пътя на самоотричането. Саморазпването. Нека да ви го дешифрирам в светлината на стиха, който ви прочетох в началото. Винаги слагам Господ пред себе си. Какво означава това? Научил съм се да го сложа пред себе си. Тоест аз да умра за себе си. На това съм се научил. Аз съм се научил да слагам онова, което е приоритет за него, пред онова, което е приоритет за мене. Аз съм се научил Живота такъв какъвто той го замисля, да е пред мене като идеал, към който аз да се устремя, аз загърбвам живота такъв какъвто го искам, такъв какъвто си го представям. Аз съм способен, когато той ми каже, че иска нещо от мене и това е в разрез с моята собствена воля, да съм готов да сложа Неговата воля пред себе си. Но вижте, това е лесно за един човек, който е решил да умре за себе си. С други думи, да сложи Божия живот пред своя живот. Това Исус нарича кръст. Кръст, на който самия човек трябва да растне себе си. По образеца на апостол Павел. А вижте, думите на апостол Павел описват какво му се случва в деяния от деветата глава нататък, в момента на драматичното обращение към Христос. Няма да ви чета текста, само набързо ще ви го преразкажа отново, за да мога да ви го поставя в контекста, който считам, че е логичен за мен. Идеята, че всъщност в Новия завет вече имаме радикално обръщане към Бога. Имаме радикално загърбване на собствения живот, на собствения интерес, на собствения аз, ако щете. И един живот в името на Бог, който е по-велик, на Бог, който е по-добър, на Бог, който е съвършен и много по-добре може да организира живота ми. Много по-добре може да ме насочи към нещата, които са добри за мен, безопасни за мен, които ме съхраняват, които ме разгръщат и ме, и ме осъществяват по един нов начин. Дори ако щете към нещата, които биха ми доставили много по-голямо щастие и много по-голямо удоволствие от това, което искам аз. И от това, което знам аз и знаят другите около мен. Нали? Та всъщност в деветата глава на Деяния на апостолите, апостол Павел, който все още е Савел, това е, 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 юдейското му име, еврейското му име, е тръгнал към Дамаск с разрешение от главните свещеници в Ерусалим да връзва онези, които са повярвали в Христос. Онези, които може би са а, повярвали докато той е бил жив или онези, които са повярвали в деня на 50-ница и след това са се пръснали. Нали? Отива в Дамаск, един от недалечните градове, недалеч от Юдея, където е имало голямо еврейско поселение, където вероятно вече е имало организирана църква. Той върви към пътя на коня си, придружаван от, от своите помощници и И в този момент от небето блесва светлина, която го кара да падне от коня и по-късно констатира, че го е ослепила и чува думите. Савле, Савле, защо ме гониш? Защо ме гониш е момента, в който Исус се идентифицира със своите, с църквата. Гонейки църквата на Христос, Савел гони Христос. Гони тялото му, гони самия него. И тогава Савел казва, кой си ти, Господи? Исус от Назарет. Когото ти гониш? Това е едно духовно видение, което е толкова силно, че сваля Павел от коня. И макар, че а, неговите, а, неговото, хората от неговото обкръжение не виждат същото, не чуват гласа, те виждат какво се случва с Павел, тогавашния Савел. След което той отива в Дамаск, скрива се, прекъсва мисията, за която отишъл, и се моли. Пости и се моли. Бог изпраща Божия човек на име Анания, който идва при а, Савел, по-късния Павел, моли се за него, слепотата му се премахва, той се кръщава и така апостол Павел ни разказва своето драматично обращение, или по-скоро Лука, който става негов съратник по-късно в мисионерските пътувания, ни разказва драмата на обращението на, на апостол Павел. Но към тази драма, която ни е описана отвън, като някакъв, като един поглед отвън. Апостол Павел по-късно ни говори за, за, това какво преживява. Не точно в този момент, но със сигурност можем да го припишем и на този момент. Във втората и третата глава от посланието към филипяните апостол Павел говори за своето обращение. Като говори за това, че той е еврей еврейн от Вениаминовото племе. Т.е. той е чистокръвен евреин. След това ни разказва за това, че бил по-ревностен за закона от всички, които е познавал. И казва, че според стандартите на закона е бил непорочен. Бил е ревнител на църквата, отново от ревност по Бога. И сега, своя происход, своето обучение и своето а, а, и своята, как да кажа, своето положение в религиозната система, в която той се е вмествал. Всичко това, казва той, го счетох за буклук, за измет. И пояснява защо. Само Христа да придобия. Не моята правда или правдата на закона, а Неговата правда. И оттам нататъка казва, забравям всичко, което е назад, всичко, което е постигал, всичко, което е бил в юдаизма, всичко, което го е маркирало като праведен и благочестив и един от, и от, един от примерите за поддържание в тая религия казва, всичко това го загърбих, простирам се напред. Само и само да достигна до възкресението от мъртвите. Сега перефразирам, но, но думите ми са много близко до текста. Какво искам да ви кажа? Искам да ви кажа следното. В момента, в който Христос се явява на Павел, Павел разбира, че той трябва да сложи Христос пред себе си по един много различен начин. От начина, по който е свикнал да слага Бог пред себе си в предишния си живот. Връщам се към тезата, че човек може да, да е много религиозен. Може да е много вярващ в смисъла на има вяра в това или вярва в онова, вярва, че Бог може да му помогне, вярва така и може да слага Бог пред себе си. Може да иска, Боже, ако ти направиш еди какво си, аз ще направя еди какво си. Нали? Те неща в религията се отдават дори на не чак толкова богобоязливите. Нали? Дори на хората, които не познават Бога. Но в живота на Павел разбираме, че истинското християнство е радикалното поставяне на Бог пред тебе. Означава стария ти живот. Павел е бил религиозен, Павел е бил закона, Павел е бил благочестив, имал е праведност по закона. Ние дори това не можем да кажем, приятели. Нито сме от закона на, от някои от племената на заветния народ. Нито сме били кой знае колко добри, дори според законите на собствената си държава. Нали? Не сме били кой знае колко ревностни за Бога. Даже сме го отричали, богохулствали сме, хулили сме, живели сме като безбожници. Павел казва, много от нас или много от вас, тъй като го пише на ефесяните, са раждани като врагове на Бога, като врагове на кръста. Нали? Тоест, няма какво да ни препоръча пред Бога. И за нас да поставим Бог пред себе си в новозаветния смисъл означава да се отречем от себе си да се отречем от живота си и радикално да го сложим пред себе си. Тоест, за нас, за нашия аз, водещ да е Божия. Сега някой ще каже, ти ми говориш едно благовестие, което ми беше казано преди 20 години, аз вече го направих, аз се обърнах към Бога, аз съм нов човек. С други думи. Да бъдеш нов човек означава да застанеш зад Бога. Нали? да се растнеш. Да тръгнеш в пътя, в който си растна, ти си мъртъв човек. Има една такава хубава християнска мисъл. Само мъртъв човек може да носи живия Христос. Нали? Само мъртъв човек може да носи живия Христос. Та, идеята е такава. Някой от нас преди 20 години, преди 10 години, преди 2 години са сложили Бог пред себе си, дръпнали са се назад и са се новородили, станали са нови хора. Разбрали са колко е сладко да се хвърлиш в, в ръцете на жениха и да затанцуваш в двойка с него. Разбрал си, че той танц е по-красив, защото неговото въображение е по-богато, защото той е по-силен, защото той е, е сигурна опора, дори когато падаш. И разбираш, че в това да танцуваш с него има много повече красота, отколкото в индивидуалният ти танц. Нали? Добре, приел си е тая идея за танцува си. Но какво биха значили думите на Исус да вземе кръста си, т.е. да ме сложи пред себе си, да застане зад мен, да забрави за собствения си живот, изведнъж да приеме ценностите, които аз му давам, стоиността на живота, която аз придавам, като по висше нещо, като по-благо нещо от това, което той си е наумил, той е решил и така нататък. Какво биха означавали думите и да ме следва всеки ден? Защо всеки ден? По-моему, защото независимо, че човек избира да постави Бог пред себе си и преживява една драматична вътрешна, ситуа... драматична вътрешна трансформация, подобна на Павловата. Аз съм имал такова обращение. Не съм падал от кон, но се натъртих. Драматично преживях Христа. Толкова драматично, че това ми държи влага до края на живота ми. Ще ми държи влага до края на живота ми, уверявам ви. Но всеки ден се събуждам и пред мен стои альтернативата. Дали да сложа себе си пред себе си? Дали в тази ситуация аз да мисля в свой интерес и за момент да заглуша гласа, който ми казва, търси първо Царството Божие и Неговата праведност? Неговата правда. А правдата на Царството е понякога да не търсиш своята собствена правда. Правдата на царството е да не си отмъстителен. Цар, а, а, правдата на царството е да не си позволиш лукса да не простиш. Чухте ли какво казах? Правдата на царството е да обичаш враговете си, да се молиш за онея, които те нараняват. Да нахраниш врага си, да не говорим за гладния. Нали? Ето това са принципи на царството, които понякога не са в изгода на нашия аз, но в крайна сметка ние нали сме го сгърбили. Е да, не, но истината е такава, че всяка сутрин той иска да изгрее като слънцето и отново да застане пред Бога. Поне моя стар аз не ще да умре и това си е. Не ще. Всяка сутрин казва, аз съм слънцето на правдата. И трябва да му кажа, чакай са, чакай са. Това беше някога. Минало беше ло. И всяка сутрин аз трябва да направя нов избор. Отново и отново да живея в хармония с онова мое старо решение, което взех, когато се натъртих. Когато Бог ме ослепи в добрия смисъл на думата. Когато ми показа, че живота ми ще е по-добър, ако аз реша да танцувам с него. Ако се хвърля в неговите обятия и призная, че той е по-силен. И така. Независимо, че сме променени хора. Старото естество ще продължава да ни напомня за себе си. И един свещеник на времето ми каза следното. Не е достатъчно да убиеш една ламя. Много е важно да изтърпиш смъртта от разлагането на нейния труп. Какво искам да кажа? Много от нас са убили чудовището в себе си. Но то все още се разлага и ще се разлага до деня на Възкресението. Как се разлага то? Ами сте постоянни претенции. Хем е умряло, хем го има. Хем нищо не чувства, хем целият свят иска ненаситно. Нали? Затова, приятели, благата вест е това. Борбата продължава. Винаги слагам Господа пред себе си. В старозаветния контекст в религиозния контекст е да се допитваме до Бога. Боже може ли? Боже трябва ли? Боже сега ли? Господи имай милост. Помогни ми. Съхрани ме. Дай ми мъдрост. Благослови ме. Дай ми хляб. Дай ми работа. Дай ми жена. Дай ми деца. Това например. Бог ще го направи, защото е добър. Но има много, много велико, по Дълбоко, по-истинско, по-радикално поставя на Бога пред нас. И това Христос нарича кръст, а по-късно църквата новораждане. Това е момента, в който ние загърбиме своя аз и живота на тоя наш аз, който тлее по измамителни страсти. И позволим на Христос да се настани в нас, да ни съобщи, каква е Неговата воля? И онзи нов аз, който ние градиме с Негова помощ, който познава Бога, който е по образ и подобие на Бога, който търси правдата на Бога, който познава истините на Бога, Той да живее. Той да живее. И така, всяка сутрин ние сме изправени пред решението. Ние ли да бъдем пред себе си, или отново да сложим Него пред нас. Не знам какво крие днешния ден за теб, но знам, че със сигурност утрешния ден ще те изненада. Така че, не изгрев слънце, падни на колене и отново признай Исус за Господ и Спасител. Служи го пред себе си и живей в хармония с Твоето решение да бъдеш Негов ученик. Така живеем ние от кръста. Амин. Нека се изправим.